Народният представител Хасан Хаджи Хасан паркира луксозния си джип на единственото място, обособено за инвалиди, край парка Майка България във Велико Търново. По думите на очевидци, депутатското возило е спряно там в 8 часа сутринта. Около 15 часа нашия екип сигнализира на телефон 112 за нарушението. Ало, добър ден! Добър ден! От Велико Търново се обаждам. Искам да подам сигнал за кола, която е спряла на паркомясто за инвалиди. Така, номер на този автомобил? Площад Марно поле или улица Марно поле? Ами, значи то има и улица, има и парк. Тя свързва тази улица, парка Майка България с парка Марно поле. Тук се намира колата във Велико Търново. Добре, предавам сигнала. След 10 минути на мястото пристигна екип на паркинги и гаражи и подмина белия джип. Свързахме се с Хасан Хаджи Хасан. Той отказа да се срещне с екипа ни и заяви, че ако колата му бъде излъчена по телевизията, ще си търси правата в съда. Джипът остана паркиран на мястото за инвалиди до 16 часа и 30 минути.